не е добра идея да го правиш, Трикс. Забрави ли, когато използва силите си без да те контролират? Маринет не бива да разкрива тайните си. Не бягай, Маринет. Ние сме приятелки, нали? Кой казах, че казва стоп? Ще е една перфектна възможност да поставя Лайла под такова. Клоуи, все още си същата лиглът като преди, нали го знаеш? Ама я не ми говори така, но... Не в историята. Лала, какъв е то хеликоптер? Калинката е съученичката на Едриан Маринет. После открих коя е. Втори шанс! Сега ще опитам нещо, което винаги съм искала. Nice. Защо ми казваш така? Не съм Калинката, аз съм Маринет, обикновено момиче с нормален живот. Маринет, всички знаем, че си Калинката. Като се замисляте, казваше бла-бла-бла, трябва да пазите самоличността си, бла-бла, иначе не мога да ви дам чудотворец. Щях да съм по-добра Калинка. Да не говорим за това, че си пазител, толкова си телефон. Когато Клами използва силите си и няма кой да го контролира, това не причинява ли катастрофа? Силата ми създава илюзии. Надявам се страничният ефект да е само в съзнанията им. Samsung G20 Pro Max. Мога да направя нищо без чудотворец. Трябва да отида до... This one is just in case they bring back that film where nothing.